напред, малко назад, малко напред, малко назад. Викам сега, това желязо трябва да го щупа и отпред, за да може да падне, за да мога аз да върна на някакъв. Един човек да представя. Еми те минават тук там някакви хора, но много рядко минават хора и си се минават. Никой не спира и аз се оглеждам там и не знам. И сега напред, назад, викам сега Зора ще да го щупа, да го дочупам аз това желязо отпред, да падне, да не ми се запеца. И ми се по едно време това желязо някак си го освободих. Напред, назад и се освободи това желязо и падна. Да не е било... Чакай се, да виж, аз не знам какво е. Желязо голямо. И аз го извадих. Извадих го едно под формата на буквата Г. Голямо. Колко голямо? 5 метра. Голямо, защото и свито, и това свитото ми се беше запецна. И викам сега това чудо, отварям багажник. Викам, трябва да си го взема, защото той дет съм го щупила, трябва да ми го заварят после сигурно. Не може да ми влезе в багажник. Толкова голям? Толкова голям. Отварям задната седалка. Не тежи много, някакси аз мога да го дигна, не тежи много. Мръсно, кално, хвърлих го отзад на задната седалка. На мазата, нали знаеш какви са бели седалки. И сега викам сега на къде да върва, дали се обръщам у нас или на работа. Викам сигурно бензина, може би съм си спукала резервуара, може би нямам и бензин. Това ли да показват? Уреда, какво ще ми скажеш? По едно време тръгнах назаден, излезнах аз от този остров, стържа там отдолу железа работи, излезнах от острова, викам ще върва на работа и без това съм закъсняла. Обаче ще карам в най-дясната лента, защото ако се окаже, че нямам газ, поне да спра в дясната лента. И бавно отидах аз до Хилтън. И отивам на работа и викам на колегите, ако знаете какво ми се случи, качих се на този остров, чупи ми се едно желязо на колата и колата е лом. И сега не знам имам ли газ и изобщо какво ще я правя. Един вика, аз имам един вуйчо е такъв механик. Ако искаш да я закарам, той ще го завари това желязо, откъдето се е щупило. И няма ти вземе много пари и аз викам, хубаво ще видим. И в 7:30 звъна у нас. Стават в 7:30 по спорниковците. Викам, Буба, помлях колата. Той вика, ти жива ли си? Викам, аз съм жива. Добре, няма страшно. Викам, чупим се едно желязо, дето съм си го взела, ама трябва сигурно да я караме на някой тако заваря това. Той вика, колко голямо това желязо бе? Бе, викам, много е голямо. Той колко? 2 сантиметра? Викам, какви 2 сантиметра? Той е по-дълго от 2 метра. И вика, ти нямаш на колата такова желязо. И викам, как те нямам, то ми се щупи. Ми не гърми ли колата? Нищо не гърми. Ти не чуваш ли шума, като запалиш да ти гърми? Никакъв странен шум. Да, по-шум, по-шум. Не. И викам, виж сега какво, мен с тази кола ме е страх да пътувам повече, да ми докараш другата да се прибера след работа. И той вика, добре. И в 2 часа свършвам аз работа, той чака на паркинга и отиват ли дай да това голямо? Не, той ме чака до колата и желязото го няма и... Що го няма? И ми вика... Нали беше в... Ти знаеш ли, че е забранено да събираш пътни знаци от пътищата? Могат да те вкарат в затвора. Викам, какви пътни знаци бе? Това ми беше на колата. Той вика, това не ти е било на колата, това е един пътен знак, който не няма знака, само кола. Тръба, те тръба ли бе? Тръба. И не тръба, то е едно желязо, дето с дупки такова. Не се закача знака. Тук обикновено съм тръба. Да. И това беше. Ама нямаше с милицията. С милицията не можаха да я хванат. Тъмното съм си го откраднала аз този знак. А този ме беше яд, че ние си го прибрахме, го фърлих в един контейнер. Той го фърли в кош. Що да го прибереш? За спомен. Ама представи